Здравейте хора! Добре дошли в следващото трето видео в канала ми. Как се чувствате? Добре ли сте? Надявам се да сте добре. Мисля, че вече трябва да са включени коментарите, така че хора, като един истински професионален ютубър, ви приветствам. Да ми пишете в коментарите нещо, просто нещо. Просмивайте Hello, how are you doing? So yeah, comment guys. Днешното видео е много яко, според мен, защото как сте видяли от заглавието? Чувствам се като ютубър, guys. I'm a YouTuber, yeah. Как сте видяли от заглавието? Летим до Милано. Prize birthday flight to Milan. Да изненадаме Деси. В момента чакам Сиси да дойде да спим. Сутринта в 3 часа да си хванем полета. И да, хора, това е апдейта. Добре дошли във видеото, надявам се да ви хареса. Enjoy! Хора, вече си пристигна, както може да видите. Сега ядохме най-бесния мънч, ще ви сложа снимки какво ядохме. Ще си пуснем някакъв филм, примерно, сериал. Ще видим дали ще спим и после потегляме и отиваме да изненадваме Деси. И да видим беги мамите хора, влоговете ще се върнат към това, което бяха преди. Просто япинг на всички беги мами. Yeah, so guys, see you in a bit. Хора, апдейт, бротро. Часът е 3:21. Се оправихме в момента. Ето там се оправя в моята страхотна охолна баня. След 20 минути излизаме, за да си хванем автобуса до летището. Чувстваме се много свежи, много заредени. Нямаме търпение да пристигнем и да видим на Десислава физиономията. Да видим какво сме изкроили. И така. Хора, извинете качеството. В момента си сме в автобуса и е тъмно. Мисълът е 5:02. Нямаме търпение просто да стигнем до летището вече. Аз Локи нямам търпение да ям вече Биг Бак. Часът вече е 6:30 почти. В момента си гледа да мечтавам към таблото. Взехме си кафета и мънч. И в момента ядем. Си имаш ли нещо да добавиш? Пълно е с българи хора, Луки. Има полет за София. И за 7:25. Да, и просто. Хора, апдейт. В автобуса сме вече, в другия автобус. От Бергамо до Милано. Нямаме търпение, просто стават броени минути, но броени часове, докато отидем да ядем палачинките, които тея ни обещала. Тея много любов за теб, защото ни обеща палачинки. Този кадър много ще ви хареса да ме гледате отдолу. Видяхме слънце за първи път от 4 дена. Да. Слязохме от автобуса. В момента вървим към главния вход на гарата, да. За да посрещнем хората, които ни посрещнат. Аз само за тея съм сигурна, за никой друг не знам. И много се вълнувам, нямам търпение да ги видим. Ще ми изкочи сърцето всеки момент. Гайс, ще ви снимам, ще опитам да ви снимам. Искам да ви снимам Милано, най-якото ever. Гради, някакви паркове, някакви слънце. Look at it. Oh my god. Yes, yes. Да, може да гледам путич. Пускам камерата, ако случайно се появят и ги изпусна. Но сега ще им видим локациите. Според мен от тук долу ще излязат. Наистина ще е футич 2 часа чакам. Бебетата ми! Бебетата ми! О, мамите! Сега ти кринча! Hello! Как сме, как беше? Говорите как? Те не бяха чистили изобщо, някакво беше скандално. И чистихме цял ден, 8 часа. Appreciation за най-яките, които ни направиха палачинки. Апдейт, вече се преместиме. Чакайте, имаме нови участници в влога. Това лице познато ли ви е? Преместихме се в техния апартамент, купихме торта, която не знам къде отиде. Някъде, да, в хладилника. И в момента се тъпваме подаръците. Скрихме си обувките. Всъщност, скрихме ли обувките? Десислава, ако гледаш това, моля те, тръгни от вас, човек, моля те, защото хората имат да учат, ние имаме да спите. Вчерахме малко, се въргаляха в есенни листа. Но иначе ето това ти е подаръка, много е сладък.
кой? Не знам. Да, хора, утре ще ходим на обяд. Добре. Има два, всички останали на три. Само най-специално си имам два. Аз имам още един. Да имат един, ние имаме два. Тоест ние имаме три изпита и имаме На четири. вас ви е най-тъпо. Да, естествено. Ама поне икономиката всички. Икономиката е опасна. Да я паснахме. А ти колко имаш? 20. Представи си, че е 19 вече, да не е 18 и някъде да света 16. Хора, добре, че няма Джулия. Вече да тук сега. Нивел, ние се щяхме да учим. Ами, сърцето ми ще изкочи просто с си сърдивия, така да разберем. Хора, мисля, че беше successful тази играта. Не знам, рейтнете я. Листата просто. Така изпери. От насам имаше леко 15. Ма хора си мислиш, че това е част от естеството. Много хора да го обичам. Да го обичам малките прасета. Хора, забравихме Николчето, тя не присъства май в нито един кадър на яката. Хора, в момента сме в Бокони. Вижте ги колко са яки. Хора, буквално се мога да че сме в Милано всички. Моят тургайд Ивайло. Хора, седнахме в ресторанта. В момента всички четат менюто, само аз бъдем интересно, що за камера. чете с мен. Аз не съм ги разбирала. Хора, Божана е тук. Къде си е тук? Нямате тежко. Но със сигурност поне ни работи Лидъл. Хора, в Милано сме, бе. Не си изненада ли се? Много се изненада, хора, нямате перец. Да, това буквално няма представа. Пак някой не обира, някой обира и Вайла активли, аз го уитнесвам. Искам хора, нали миналия влог на хейтих Теско. Искам сега да пришейтна този италиански магазин. Погледнете колко добре е заредение буквално. Привет ли казвам? Привет. Добър ден! Хало, wie Тя къде си задава въпроси, сама си отговаря. Хало, wie geht's mir gut. Аз си казвам. Това са аз и гласовете. Това са ми говоря. диалозите в главата. Хора, я чакайте за тъмнейл да ви... Хора, добре, ще помните на Никол в момента. Тя прави торта хранена руце на Те Дейси. става на 19, не на 90. Точно така. И 5. Happy birthday, dear Daisy! Хора, значи бяхме се разбрали с нощи да излезем на кафе в 9:30 с другите три. Чакайте, в момента ме виждате, обаче може да си ме представите, нали, как изглежда. Аз е в публик YouTube пространството. Божана ме си поема гласове веднъж в минута, при което виждам, че няма извъни. И вдигам на ние, и ще на къде ще ходим, и ние ви чакаме. А поглеждаме часа. Аз имах аларм в 8:30, в 8:37. Не, аз съм се объркала българско време. Добре, сега много бързо се оправяме, за да отидем на кафе, защото иначе имаме полет да гоним. Може да вземе. Хора, може да обсъдим каква манджа си поръчаха ние и Ани. Просто излезахме. Хора, с Сиси най-мазно си взехме джелато, защото нямаше как да излезем от Италия, без да сме пробвали сладоледа. Че е уникален, 10/10 заслужаваш и си. Цялото неспане и такова, всичко си заслужаваш.